Вложки, 27 март. Здравейте! Така изглежда положението в последните дни. Клипчето, което видяхте, кадрите току-що, са заснети на 27 март, а днес е 30 март, събота. Часът в момента е 8:20 и пчелите работят от сега на пълни обороти. Развитието тече просто прекрасно, отлично. Преминаха джанките, сега започнаха да цъфтят крушите в гората. Черешите в селото, първите сортове, по-ранните, които са също започнаха да цъфтят. Ябълките също са пред разцъфване, също започват да отварят. Има много треви и храсти, които също започнаха цъфтежа. И изобщо в момента е изключително изобилие за храна на пчелите от нектар и от прашец. Развитието тече с пълна сила. Преди малко бях на приелката на едно семейство. Беше ми любопитно колко вида прашец вкарват. Видях бледо-жълт, по-наситено жълт, един, който е тъмно-оранжево, почти кафяво, и един, който е като между червено и цикламено. Предполагаме от Великденчето. Та прашец има много. Сега, преди да продължим с клипа напред за развитие на семействата и преди да отворя да ги прегледам, първо няколко думи за предишния клип. Съжалявам, че не можах да го направя да бъде на цял екран и клипа не се разпъва на цял екран, стои малко свит, но това е поради факта, че е снимано, снимките и кадрите, които видяхте в видеята, са снимани с различни устройства за период от време от няколко месеца, от различни хора, и затова така се получи. Благодаря на всички, които се включват с коментари под клиповете ми. Оценявам го, благодарен съм за което. Сега искам да обърна внимание на малко повече на един коментар, който ми отправи колегата Дамян Станков, и да се опитам да му отговоря на въпросите, които ми е задал. Знам, че това са и въпроси, които много хора си ги задават. Аз самия също допреди някакъв период от време, някакви години, също съм си ги задавал и съм се чудил възможно ли е, не е ли. Издържам се с пчеларството от няколко години, от 4 години мисля, че вече стават. Издържаме само с това със семейството ми. Имам жена и 3 деца малки. Най-голямото е на 5,5, най-малкото е на 6 месеца. Ще прочета това, което ми е написал, и ще се опитам на всеки един въпрос да отговоря до толкова, доколкото може. Трябва да малко и по-стегнато да е клепа, не може да го разтягаме кой знае колко много. Става досадно. Можеш ли да опишеш подробно как стана така, че се издържате цялото семейство с пчеларство? Ами, подробно мога да ти кажа, да ти отговоря така, че няма събота, няма неделя, няма Коледа или Нова година. Разбира се, с малки изключения, в които аз да не работя. Сега тая зима ми хвъркна много труд и много време за халето. Ако не е халето, аз съм в работилницата, правя си рамки, рамките ги купувам на детайли, сковавам, обтелвам, поставяме основи вкъщи. Правя рамки, изцяло си правя сам всичко, което е необходимо за кошерите. Имам дърводелска работилница, за която също бях направил един клип. И се старая доколкото мога да свия които мога разходи. Разбира се, има една приказка: скъп на триците, ефтин на брашното. При мен със сигурност не е така. За нещата, за които си струва човек да плаща, плащам, и то избирам хубаво и качествено, когато купувам нещо. Но има неща, от които може и да се спестят. Един от факторите да е по-успешно и рентабилно е това да човек да си прави сметката и да знае къде колко може да похарчи и как. Колко е голямо семейството? Вече отговорих, имам 3 дечица малки. От колко време се занимавате с пчели? Ами с пчели се занимавам самичък от 2013 година. А преди това, 4-5 години преди 2013, примерно 2006-2007 се отказах от пчеларството. Тогава работих с дядо ми. Дядо ми, преди да почине през 2013, беше пчелар до последно, в продължение на над 45 години. Пчелите винаги са били в семейството и в дома ми.
Не го акцентирам, не се хваля с това, нали, има колеги, които аз съм потомствен пчелар и голямо биене в гърдите. Истината е, че моя пчеларски път и истинското ми развитие започна тогава, когато започнах да работя сам. Работата с дядо ми обаче беше от изключителна важност, тъй като този човек, лека му пръст, ме научи на трудолюбие и на това как да се грижиш за животните, тъй като той имаше и други животни, но пчелите бяха основното. От него той ми предаде любовта към пчеларството. Без любовта към пчеларството не се получават нещата. Виждал съм го с очите си хора, които се захващат с пчелите само заради пари, заради това, че видял, че някой си продал меда и взел едни пари, ама той не знае, нали, колко труд е положен зад това да се продаде меда. С колко почнахте и докъде стигнахте и за какъв период? 2013 си купих първите 5 отводки, тъй като дядо преди да почине, аз се бях отказал от пчеларството и той се принуди в последните години да ги продаде. И от него наследих една малка турбичка, буквално с дребни инструменти, повдигач, шпорче, което не съм ползвал никога и така нататък. 2013 започнах с 5 отводки, малко след което си купих още 7 семейства. Започнах с тях, след което на следващата година мисля, че купих още 10 отводки. Сам започнах да увеличавам. Мисля, че 2 години по-късно излезе една много добра оферта. Мисля, че 2015 началото от един починал човек, дъщеря му разпродаваше и там купих, мисля, че 15 семейства. И така полека-лека с годините, в момента са 320, като тази година ще ги увелича още малко. В предния клип казах, че няма да ги увеличавам, обаче размислих и ще ги увелича още малко. Ще видим точно с колко, ще споделя по-нататък в клиповете. Колко добивате и как реализирате продукцията си? В момента, в който получих уведомлението за този коментар преди няколко дни, преди 5-6 дни, тък му бях седнал и с документите за продадена продукция и смятах колко трябва да декларирам в годишната данъчна декларация. Ползвам счетоводни услуги, т.е. трябваше да се обадя на счетоводителката и да й кажа колко трябва да ми декларира като доход от продадена продукция за 2023. Сега това нещо не го казвам да се хваля, не е това целта. Питате, казвам, за 2023 година имам 79 000 и малко, почти 80 000 лева, които са само от продадена продукция мед и съвсем малко прашец, около 200 кг прашец. Прашеца е на... Спирам го, повече няма да работя за прашец. Тези 80 000 лева са близо 18 тона мед. 2 тона и половина имам рапица, 2 тона имам акация, 1 тон успях да отделя хубава чиста липа, защото знаете, тези, които имат липа и слънчоглед, засича се в повечето години цъфтежа на липата с началото на цъфтежа на слънчогледа. Та успях да отделя хубава липа, само 1 тон и след това извадих 13 тона букет. Та стават общо към 18 тона мед, които съм продал на цена от почти 80 000 лева. Всеки може да си го сметне с калкулатора колко идва средната цена. Къде продавам и как продавам, това не мога да го обяснявам, разбира се. Този канал е да споделям практиката и работата в пчеларството. Продажбите са нещо вече малко по-лично и на този въпрос няма да отговарям. Така, след като платите всички сметки, с какъв бюджет живеете, в скоби едва ли ще ми отговорите на този въпрос. Ами виж, всеки човек различно се разпростира според чергата си. Аз се старая семейството ми да не е лишено от най-елементарните неща. Дрехи, обувки, храна, ходим на почивка, на разходки. Богати няма да станем, не ми е целта. Целта ми е децата ми да израснат. Както каза една жена, да не се налага, когато минеш покрай магазин или покрай щанд със сладолед, да сложиш ръка на очите на детето, за да не види той, за да не поиска, защото нямаш пари да си го купиш.
Сега, след като няма цена и продажби, какво в бъдеще очаква хората като вас, които се издържат с това? Ами, аз това, което правя, мисля, че отговаря на въпроса. Аз точно в година като тази, която мина, си направих халето. И халето ми е излязло малко над 50 000 лева. И е построено с пари, които са единствено и само от пчелите. Не е построено с заеми. Няма заеми в тая работа, никой не ми е дал пари на готово. Така че какво бъдеще очаква хората като мен с по-големи стопанства, мисля, че е ясно. Според настроението ви в клиповете изглежда, че всичко е наред и пчеларството процъфтява. Благодаря. Старая се да предавам позитивно настроение. Смятам, че това помага много на много хора, тъй като аз самия съм го усетил, гледайки различни видеоклипове от България и от света. Браво за видеята, благодаря ти, полезни са, отново благодаря, но реалността е друга, за съжаление. Сега завършика на това изречение не ми харесва. Не ми харесва, защото шегувам се, нали, не искам да обиждам или нещо такова, но задаваш ми въпроси, които завършват с нещо като отрицание и липса на вяра в това, което се случва. Как да ти кажа, ако се събираш с хора, които не могат да се гледат пчелите, които им умират пчелите всяка зима, които не могат да извадят мед, не могат да си го продадат и още сега, да не изреждам всичко, клипът започва да става дълъг, няма да се получат работите. Не може, нали, има една приказка, не можеш да правиш всеки път едно и също и да очакваш различни резултати. Това важи и за добро и лошо. А ако нещата не се получават и ти всеки път правиш едно и също, те ще продължат да не се получават. И просто ще бъде въпрос на късмет да има година, в която нещата се получат, да бъде свръх добра, да има хубав добив, така пък да вземе да стане, че цената по някакъв начин да се вдигне. Тя цената, както казах преди малко, има и спадове, има и пикове, и вдига и така нататък. Нали, ако се разчита само на това, вече отиваме в фаза късмет. Има хора като мен, които се издържат и се прехранват само с пчеларство. При тези хора няма късмет. Та има здрава и упорита работа целогодишно. Уверявам всички, които си мислят, че пчеларството е нещо, което работата е в продължение само на 3-4 месеца. Не е така. Хората, които ме познават по-отблизко, знаят, че работят целогодишно всеки ден. Може би края на август и септември си давам малко почивка и още от октомври започвам пак подготовка за новия сезон с дървения, дърводелска работа, рамки, основи и така нататък. Ако искаш да си успешен, обгради се и комуникирай с хора, които успяват по някакъв начин, които са упорити, трудолюбиви и пак казвам, много труд и много упоритост се крие зад всичко това. Ако ми отговорите подробно, в видео би ми се изяснил как големи ферми работят, сега и за в бъдеще, как са започнали. Защото, нали, знаете, ако искате да станете някой, попитайте някой, който вече е такъв. Точно така, да. Наскоро си говорих с един приятел, само последно да кажа нещо и преминаваме към прегледите. Наскоро си говорих с един приятел и той каза... Съжалявам. Той приятел ми казва: абе, много ти е хубаво видеото, ама аз, вика, имам една друга гледна точка. Искам и него да го поздравя, той сега ще се познае, като си чуе думите. Абе, вика, той също има голяма ферма, този човек. По-голяма двойно от моята. И той каза така: абе, ние с теб не правим нищо грандиозно, нищо вау, нали? Аз не се чувствам като някакъв супер успял, супер успешен или нещо такова. Аз също, нали, това са неговите думи, аз също не се чувствам по този начин и не правя всичко това, за да се показвам, че съм успял. Той казва,
това, което ние правим, гледайки YouTube и гледайки различни пчеларски групи от чужбина, стигам до извода, че това, което правим ние, е едно съвсем нормално нещо, което го правят хората с развито пчеларство. Да, в България, за съжаление, пчеларството не е особено развито. Има голям брой пчелари, които са на хоби ниво, в което няма нищо лошо, но от гледна точка на образование в пчеларството нещата куцат доста и мисля, че оттам идват и доста от проблемите в сектора. Та ние не правим нищо грандиозно, нищо вау. Просто, за съжаление, нивото на пчеларството в България не е особено високо. И когато преди година създадох канала и започнах да снимам клиповете, това ми беше основната идея. Да покажа, макар че пак казвам, аз нямам самочувствие на много знаеш, много можеш, човек се учи цял живот. Идеята на създаването на канала беше да се покаже, че има и стопанства, които успяват да се справят въпреки трудните условия. Исках да покажа моя начин на работа, доколко е успешен, нали, всеки сам ще се прецени за себе си. Не е приложим за всеки, защото районите в България са много различни. Исках да покажа работата си с пчелите, защото виждам по групите, че основно се коментира как да се хващат рояци, което пак няма нищо лошо. Нали, има хора, които им е тръпка, има хора, които искат да се увеличат стопанството, но истинското продуктивно пчеларство не разчита на хващане на рояци. Сезона напредва, ще се постарая да продължа с клиповете. Миналата година започнах, но работа стана много, самичък съм на терен, сам се грижа за семействата, жена ми помага единствено във варенето на меда, което не е малко, за което съм изключително благодарен, че тя ме подкрепя. Аз също вкъщи много помага с отглеждането на децата, лепи ми основите, помага ми понякога с боядисването. В групите много често се срещат хора, които започват да плюят, да обясняват: това не може да стане, ти лъжиш, това не става, иначе не става. Или пък разни, дето викат: остей го това, то някой му дава пари на готово. Или пък има една друга група, които пък казват: остей го той само ходи и храни. Това са хора, които не са запознати в дълбочина с пчеларството и по някакъв начин са успели да се реализират. Тая злоба и всичко това до някъде са неприятни за доста хора и исках да покажа своята работа с пчелите и да се види, че колкото да е трудно, когато човек е упорит, може да се получават нещата. Сега да преминем към прегледите, че стана доста дълъг клипа. Да продължим към по-интересната част. Нека видим сега какво се случва в кошерите. Тъй като някои кошери, знаете, от предните клипове бяха на 9 рамки, преди няколко дни отворих и поставих по една основа от края, за да не правят далаци. Иначе тези кошери, които ги снимам, ги отварям единствено и само за клиповете. Тоест, не само заради клиповете, а ги отварям когато снимам и не правя други интервенции по тях, без да заснимам, без да го направя в видеото. Сега последната рамка дори има, то сега по слънцето е отсреща, не се вижда много добре, но има яйца по нея. Основата, както казах, я сложих мисля, че преди 2 или 3 дни, не съм много сигурен. А възклицанието ми преди малко беше, защото видях майката на нея, като извадих първата рамка. Къде отиде? Ето, тук е майката. И започнала да я осеменява. Рамка сложена основа преди няколко дни, като предпоследна, за да няма далаци и вече осеменена, ми говори, че семействата трябва скоро да бъдат ротирани. Скоро ще наближи времето за правене на отводки. По принцип ми се искат тези, които ги снимам, да ги
Тук има и пило и на следващата има пило. Добре. Няма да я варя. Значи има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 8 рамка е започнала майката да осеменява. Сега, това, което искам да направя е, тази последната рамка ми е за брак. Ще я махна, тя най-вероятно е с перга. Може би нектар и някакъв мед има по нея. Искам да я махна, тъй като тя е рамка за брак. И тъй като прогнозата за времето е за хубаво време, пчелите всеки ден си носят храна. И няма да ги ощетя с това, че ще извадя тази рамка. Може би трябваше да го направя малко по-рано. Гледам да не мачкам пчеличките. Може би трябваше да го направя малко по-рано, но не го направих. Ще я извадя сега и тя ще отиде за претапяне. Ето я. Рамката е с перга и запечатан стар мед. Грозна стара рамка. Сега ще отида да взема от буса основа. Така, взех си основа. Тази част от рамките ги избутах в края. Сега, тъй като пчелите най-бързо и най-добре градят, когато основата е поставена между рамки с открито пило. Това е съвет към по-начинаещите колеги. Сега ще сложа тази основа, която е осеменена. Тук има яйца, които до ден-два ще започнат да се лютпят. Ще бъде привлечена от много млади пчели кърмачки, а младите пчели са тези, които отделят восък. Слагам следващата основа до нея. Две основи, една до друга. Не слагам и не съветвам никой да го прави. Така. Връщам тази пита, която извадих като крайна. И семейството, мисля, след няколко дни да го отворя и да направя ротация, тъй като вече има много пило и се е изпълнило корпуса, освоил се е всички рамки и е готово за тази дейност. Преминаваме към следващото семейство. Ще видим коя от крайните рамки мога да махна. Започна от десния край, тъй като изглежда, че има малко по-малко пчели. Ще ми е по-лесно да я изваря без да мачкам пчели. Така, тази рамка е хубава. Има мед по нея. Тази е с стар мед. Цяла рамка с стар мед. В долния край, ето тук има малко перга. Сега ще оставя настрани. Ето тук. И искам тази рамка, която е другата крайна, да я изваря. Защото тя също искам да бъде бракувана и да отиде в топилката. Е стара рамка, черна. Ви се търся пчелите. Вижте, 9. Мале. 9 сутринта. Рамката тече. Добре. Сега ще раздалеча тези рамки. Искам тази с меда, която извадих преди малко, да я сложа по средата на гнездото, за да бъде усвоена от пчелите. Я да видим пилото как е. Пилото е страхотно. Пилото е направо страхотно. Сега тази медената рамка ще я сложа между пилото, за да бъде усвоена от пчелите. Ще я надраскам леко и този мед ще бъде превърнат в пило. Ще сложа на 4-та позиция. Казвам го, защото после в следващия клип ще я проверим дали вече е станала на пило. Семействата са добре и предполагам, че бързо ще бъде усвоена. Тук тази, която е до нея е с пило. Тук следващата също е с пило. Със сигурност. Казвам го и без да погледам, но хайде
За протокола ще я отворим да видим. Ето, страхотно плътно пило. Тук до него ще сложа една основа. И след няколко дена, там когато ще бъде следващия клип, ще го отворя да видим дали са усвоили стария мед, дали са изградили и осеменили основата. Вероятно ще добавя още една основа и ще го ротирам. Затваряме, отиваме на следващото. Да видим тук какво се случва. Тук също си мисля да изваря някоя крайна рамка. Махам пушалката, че много неприятно пуши точно срещу мен. Изварим някоя крайна рамка. Искам да сложа и някоя основа. Тази е с стар мед. Рамката между другото е хубава, не е за брак. Но ще я извадя и ще се отделя за по-късен етап. Ще я ползвам, когато правя отводки. Майката е тук. Рамка с перга. Ще сложим тази за последна. И да видим докъде е стигнало пилото. Разкошно. Това е рамка с открито пило. Ще я сложа по-към средата на семейството. И до нея ще сложа основата. Искам да проверя колко рамки с пило има семейството. Сега рамките, това че са с Хофман, ми помага много. Работата става по-бързо, тъй като ги избутвам. Не си играя рамка по рамка да ги местя. Я да им предпоследната. Ами тя е с пило в предната част и в задната част перга. Добре, това означава, че има... Айде, тук е половина рамка с пило. 2, 3, 4, 5, 6. И тази беше с пило 7. И тази, която е с прясното пило, 8. Сериозно е вече положението. На по 7-8 рамки с пило са семействата. Сега слагам тук прясното пило. И веднага до него ще сложа рамката, която е... Като ги допирам, гледам да не мачкам с хофманите пчелички. И тук до откритото пило ще сложа основата. И също след няколко дни ще го отворя за ротация. Ако работите с Хофман, хубаво е след като приключите работа така да натиснете рамките, за да могат хофманите да се опрат хубаво. Защото ако остава малко разстояние между тях, пчелите запълват това разстояние с клей, с восък понякога, основно с клей. И после ваденето и прибирането на рамките става доста по-трудно. Да върнем пчеличките и го затваряме, отиваме на следващия.